здравейте потребители YouTube, аз съм Дебес Нейро. Ние ще играем в Goldcraft, както казах, и нека да започнем. Първия ларп ще е Drop Event. Оп, чакайте. Drop Event. Това е ларп Drop Event, тук се провеждат ларповете. Интересен е, всеки ден от 8 часа, ще преминем на следващия ларп, Warp Food. И това Warp Food, тук можете да си правим тексти, храна, каквото и да е, това има малко. И да преминем на следващия Warp Games. Това Warp Games. Тук What? Power Games. Тук можете да си играете Survival Game. Някакви такива глупости. Добре, ще преминем на следващия Warp Hill. Това Warp Hill, как да си направите плод, как да си вземете плод под малото, под татки и така нататък, как да си знаете. Как да изправите резиденция, ето такова мотика се прави, ето как да добавите, как да премахвате и така. И на следващия ларп мин. И това ларп мина сигурно е само при евентите или не знам. Както и да е, не съм влизал в този сервер, но реших да направя ревю. Преминем на следващите парцели. И там, както ви показах, как да си вземете парцели, например, не знам, какво прави. Warp PvP. И това Warp тук е PvP, води там World Games. Копира на Infinity на един сервер, но няма проблем. Преминем на следващия Warp. И това Warp Servers, Minecraft, Gang, Counter-Strike, Classic, скоро. Добре, това са сервери на други игри. Преминем на следващия Warp Shop. И това е Warp Shop, тук можете да си купувате най-различни неща, които може да ви потребват, не са всички, но пак има нещо. Има още един етаж. Лоу, леговете са по 500. Ладно. И тук, както... идите нагоре и ще го Warp Small. И това е Warp Small PvP. Малко PvP. Премина на следващия Warp SMS, последния. И накрая тук можете да си закупите ранг, супер, мега, ултра, напсор. И така сега ще отидем до спаун, да отворим тези двата ключа. Тук си взеха това, Protection 2 и този меч. И ето сега ще ви покажа какво ми се падна също друго. И това ми се падна. И 4 лева. И това Warp Staff. То го няма, тук не са го сетнали. И сега ще отворим и двата ключа и ще включваме. Пак до. Сега ще отложим последния ключ. И 1000. И това беше от мен и